Спри. Не превъртай екрана. Има запис, който току-що беше направен в небето за това, което си понесъл в мълчание тази седмица, и аз бях изпратен да ти предам точния отговор. Ти познаваш тежестта на деня, която не си отива с нощта. Тя се събира в гърдите ти, точно когато леглото трябва да е място за почивка, а не бойно поле. Усещаш я като физическо присъствие, натиск, който кара сърцето ти да бие по-бързо, докато се опитваш да намериш удобна позиция, която никога не идва. Тялото ти е изтощено, но умът ти е нащрек. И точно там, в тишината, започва състезанието. Разговорите от деня се повтарят в главата ти, но този път ти си по-бавен, по-неуверен, винаги казваш грешното нещо. Гледаш тавана в тъмното, а той сякаш те гледа обратно, мълчалив свидетел на твоето безпокойство. Обръщаш се на другата страна за 100-тен път, сякаш движението може да изпревари мислите ти. Ти си сам в тази битка, дори когато другите спят спокойно в съседната стая. Тишината на къщата прави вътрешния шум оглушителен. Посягаш към телефона си в 2 сутринта, знаейки, че не трябва, но тишината е твърде силна, твърде празна. Това не е просто стрес, избраннико. Това е духовен смут. Първо, аз ще ти разкрия името и механизма на този невидим крадец на мира, този размирник, който превръща нощите ти в бойно поле, карайки те да се бориш за нещо, което вече ти е дадено. Той е този, който те кара да се чувстваш далеч от Бог, когато всъщност неговото послание просто е заглушено. Второ, ще ти предам един 3-минутен нощен указ, който можеш да изпълниш още тази вечер, за да запечаташ леглото си срещу тези атаки. Не е сложна теология. Това е прост, изпълним акт на вяра, който връща авторитета в ръцете ти, точно там, където Бог винаги е искал да бъде. И трето, ще ти разкрия една древна еврейска дума, шакав, която ще промени начина, по който разбираш почивката, и ще ти покаже как да влезеш в нея, вместо просто да лежиш в очакване. Това е позиция на доверие, а не просто поза. Ако усещаш тежестта на това, моля те, остани до края. Усещал ли си някога тежестта на деня, която се събира в гърдите ти, когато леглото трябва да е място за почивка, а не бойно поле? Онзи студен глас, който шепне, че и тази нощ ще е като предишната, без покой? Ами ако това нощно безпокойство не е просто стрес, а духовен сигнал, че си призован да предадеш контрола в ръцете на този, който никога не спи. Докато мнозина се опитват да изключат ума си с сила в една претоварена душа, ум в състояние на война и сърце, което копнее да бъде успокоено от Божия мир, малцина разбират, че това е духовна битка, а не просто умора. Но какво, ако отговорът на тази борба е в една вечерна молитва, която все още не си се научил да използваш с вяра? Сега помисли с мен. Ами ако всяка нощ на въртене в леглото, всяко сърце биене в тишината и всеки поглед към часовника в малките часове са знаци, че Бог те призовава сега към покой? Тъкмо в търсене на отговори на това, аз открих този дигитален наръчник, наречен 7-те духовни тайни в вечерната молитва за победа над безпокойството. Този наръчник не е просто четиво. Той е духовен ключ за тези, които желаят да спрат да се борят за сън, да се научат да предават грижите си на Господ и да превърнат вечерната молитва в котва за душата си, без изтощение, без страх и без да приемат безсънните нощи като нещо нормално. Много избрани тук от канала вече са усетили Божия призив, но все още не са взели решението да изтеглят дигиталния наръчник. Изтегли го сега, наличен е в първия фиксиран коментар. Но внимание, това съдържание може да не остане достъпно за дълго. Той разкрива духовни тайни, които много хора пренебрегват, дори когато нощ след нощ се борят с едни и същи мисли, страхове и умора. Не чакай още една уморителна нощ, за да потърсиш това, за което сърцето ти вече знае, че се нуждае. Кликни сега, изтегли своето копие и открий как Бог може да използва твоята вечерна молитва, за да успокои душата ти, да поднови силите ти и да те подготви да почиваш в мир. Ако си един от първите, които изтеглят, върни се тук и напиши «Амин». Това ще бъде твоят акт на вяра и още днес Бог може да ти покаже, че си създаден за мир, а не за безпокойство.
Бог не е обещал живот без бури, но е обещал своето присъствие в тях. Той не е обещал нощи без мисли, но е обещал мир, който надхвърля всяко разбиране. Този мир не е отсъствието на шум, а присъствието на Бог, заявено над него. Това е покривало сянка, под която размирникът не може да те достигне. Бог вижда борбата ти. Той вижда как мнозина се опитват да изключат ума си с сила, но ти си тук, търсейки неговия мир, което показва, че си различен. Има една декларация, която е предназначена за теб точно тази нощ. Напиши тези думи в първия фиксиран коментар. Почивам в мир. Това не е просто желание, а декларация на вяра, че тази нощ ще бъде различна. Това е акт на вяра, необикновен коментар. И точно за това, за ума, който препуска в леглото, за сърцето, което бие по-бързо без причина, за ръката, която посяга към телефона в 2 сутринта. Има един 3-минутен нощен указ, който се вписва точно в тишината, преди да заспиш, и който ще ти покажа по-късно. Запомни това. И освен нашия дигитален наръчник Избранико, ти имаш тук още един начин да укрепиш това послание, което достигна до дома ти днес, и да го накараш да достигне до все повече избрани като теб. Ние не получаваме нито стотинка за всяка дума, която ти предавам всеки ден тук в канала. Като начин да върнеш част от това, което получаваш тук, ние поддържаме отворен линк за доброволни дарения точно под дигиталната книга в първия фиксиран коментар. Всяка сума, която се побира в ръката ти днес, всяка сума, която сърцето ти посочи. Това е, което поддържа нашия канал. Това е, което кара следващото послание да достигне до друг човек, който има нужда, точно както ти имаше нужда. Ще се видим там, Избранико. И ако трябва да си тръгнеш преди края на това видео, този указ вече те чака в първия фиксиран коментар, точно тук отдолу. Но те моля да останеш до края, защото без контекста, който идва сега, указът няма същата сила върху тишината, точно преди да заспиш. Но все още не съм ти казал най-важното. Все още не съм ти дал името на това, което се случва. А името, Избранико, името променя всичко. Затвори очи за секунда. Или поне отклони поглед от екрана. Няма значение къде си, какво правиш. Просто за момент се отдели от всичко, което се бори за твоето внимание. Сега, в тази тишина, аз ще ти опиша 5 неща. 5 знака, които размирникът оставя в живота ти през нощта. Не искам да ми вярваш сляпо. Искам да слушаш със сърцето си. Ако съм прав за поне 3 от тях, и двамата ще знаем защо си спрял тук. Първият знак е физическото изтощение, съчетано с умствена свръхактивност. Денят е приключил, тялото ти крещи за почивка, усещаш го в клепачите си, в мускулите си. Но щом легнеш, умът ти се включва на пълни обороти. Не са само тревогите, това са безсмислени повторения. Песен, която не можеш да избиеш от главата си. Разговор от преди 3 дни, който изведнъж изглежда изключително важен. Това е първата тактика на размирника – да изтощи тялото ти, докато държи ума ти за заложник, създавайки невъзможност за синхрон между двете. Ти си в капана на собственото си тяло. Вторият знак е внезапното усещане за неотложност по средата на нощта. Събуждаш се или просто лежиш в тъмното и изведнъж си спомняш за имейл, който си забравил да изпратиш. Сметка, която трябва да се плати. Задача за утре, която изглежда абсолютно непреодолима точно в този момент. Сърцето ти започва да бие по-силно. Размирникът е майстор в създаването на фалшива спешност. Той взима малък проблем от утрешния ден и го превръща в гигантска заплаха за тази нощ, карайки те да повярваш, че ако не го решиш сега, всичко ще се срине. Това те държи в състояние на постоянна, ниска степен на паника. Третият знак е соматичен и е един от най-подлите. Това е, когато ставаш да пиеш вода за 3-ти път, не защото си жаден, а за да прекъснеш цикъла от мисли, които се въртят в главата ти. Или когато усетиш странно пробождане, лека болка, която през деня би пренебрегнал, но сега, в тишината, тя се превръща в предвестник на сериозна болест. Размирникът използва тишината, за да усили всяко физическо усещане и да го превърне в оръжие на страха срещу теб. Той те кара да се съмняваш в собственото си тяло, превръщайки го от храм в затвор. И за това, че ставаш да пиеш вода без да си жаден, което разпозна сега.
Аз вече съм оставил покой да те чака в първия фиксиран коментар. Ако се наложи да си тръгнеш преди края, той е там. Но остани, защото размирникът иска да те убеди, че си сам в тази битка. Но остани. Четвъртият знак е кражбата на радост от миналото и бъдещето. Лежиш си и вместо да мислиш за настоящето, умът ти пътува. Но не към хубави спомени. Размирникът пуска филм с най-неудобните ти моменти. Срамът от нещо, което си казал преди години. Гневът от несправедливост, която си преживял. Или пък те хвърля в бъдещето, но само за да ти покаже най-лошите възможни сценарии. Той рисува картини на провал, загуба и разочарование, докато напълно забравиш, че Бог е обещал бъдеще и надежда. Петият знак е най-дълбокият и най-тъжният. Това е, когато тишината стане болезнена. Когато си толкова свикнал с вътрешния шум, че когато той за миг спре, се чувстваш празен, изгубен. Започваш да се съмняваш в присъствието на Бог, защото не го усещаш. Размирникът те е обучил да свързваш тишината с празнота, а не с присъствие. И така, дори когато Бог ти говори, ти не чуваш нищо, защото търсиш шум, драма, емоция, а не тихия, нежен глас, който те чака от другата страна на хаоса. Сега поспри за секунда. Колко от тези 5 знака отекнаха в теб? 3, 4, всичките 5? Виждаш ли, не си попаднал на това видео случайно? Ти беше воден тук. Това, което усещаш, не е просто умора. Това е духовен сблъсък. И фактът, че разпознаваш тези знаци, означава, че си готов за покритие. Покритието, което Бог е приготвил за теб. Сега, след като разпозна поне 3 от 5 знака, виждаш ли как това не е обикновена битка? Мнозина се опитват да изключат ума си със сила, но ти разбра, че това е капан. Върни се в коментарите и подсили онази дума «Почивам в мир». Защото още един коментар е още една душа, на която алгоритъмът ще достави тази дума тази вечер. Твоят втори акт на вяра запечатва твоята сериозност пред небето. Имам 2 неща да ти предам сега. Едното е името, една древна еврейска дума, която определя точно това състояние на борба, в което се намираш. Другото е инструментът. Указ, наръчник, инструмент, който покрива ума ти, докато името работи в теб. Но слушай внимателно. Името без инструмента те оставя изложен. Ще знаеш какво е, но няма да имаш с какво да се покриеш. Затова първо ще ти дам инструмента. Защото покритие без име се проваля, но име без покритие убива. Ще започнем с инструмента. Има един инструмент за покритие, който е изкуван точно за този час, през който преминаваш, и той се побира в дланта на ръката ти. И точно тук инструментът слиза. Ти познаваш тежестта на деня, която се събира в гърдите ти, когато леглото трябва да е място за почивка, а не бойно поле. Познаваш и онзи студен глас, който шепне, че и тази нощ ще е като предишната, без покой. Указът за този час, през който преминаваш, беше видян, защото между това да си избран и това да си покрит, има един интервал. Интервал, който размирникът познава по-добре от теб. Не защото помазанието е отменено, а защото дойде тишината точно преди да заспиш тази вечер и ти нямаше с какво да я покриеш. И ти го казвам това, защото съм го виждал да се случва. Виждал съм го с мъже и жени, които бяха точно там, където си ти сега, в леглото, светлините изгасени, но умът им препуска. Видях как нощта, която трябваше да бъде за почивка, се превръщаше в съд, където те преживяваха отново и отново всеки провал. Видях как посягането към телефона в 2 сутринта се превръщаше в отчаян опит да заглушат тишината, която беше станала твърде силна. И това не беше, защото бяха слаби. Беше, защото размирникът беше влязъл в тишината им, без никой да забележи. Когато използвам тази дума «размирникът», аз не използвам метафора. Аз назовавам онова, което краде мира ти, което изкривява гласа на Бог и което те изтощава, докато се преструва на твоите собствени мисли. И ти вече знаеш това, просто все още не си му дал име. Всяка нощ на въртене в леглото е тренировка на тялото ти да очаква битка, а не почивка. Всяко сърцебиене в тишината е лъжа, която казва, че си в опасност, когато всъщност си под божествена закрила. И всеки поглед към часовника в малките часове е напомняне не за времето, което минава, а за мира,
който ти е бил откраднат. Преди да назова указа, който противодейства на това, заведи палеца си до първия фиксиран коментар точно тук отдолу. Точно в търсене на отговор на това, стигнах до този дигитален наръчник, наречен «Седемте духовни тайни» в вечерната молитва за победа над безпокойството. Това не е просто книга. Това е инструмент, изкован за душата, която е уморена от битка. Той е създаден, за да ти покаже как да спреш да се бориш за сън, как да се научиш да предаваш грижите си на Господ и как да превърнеш вечерната молитва в котва за душата си. Бог те е видял да се обръщаш за 10-ти път на възглавницата в 3 сутринта. Не чакай още една изтощителна нощ, за да потърсиш това, за което вече знаеш, че имаш нужда. Намира се в първия фиксиран коментар, точно тук отдолу. Докосни линка сега, осигури си екземпляра и открий защо размирникът няма законова власт да спре това, което Бог е постановил за теб. И ако си сред първите, които ще го изтеглят, върни се тук и остави в коментарите «Амин». Това ще бъде твоят печат, че тази нощ е различна, защото не си сам в тази борба и Бог никога не те е оставял сам. В книгата на Исаия, глава 43, стих 2, той казва: «Когато минаваш през вода, аз ще съм с тебе, и през реки те не ще те потопят. Тръгнеш ли през огън, не ще се изгориш, и пламък не ще те опърли». Забележи, той не казва «ако», а «когато». Той знае, че водите на безпокойството ще дойдат, но обещанието не е за отсъствието на битка, а за неговото присъствие в нея. Избранник, който се опитва да премине през нощта, без да научи тази архитектура на присъствие, е обречен на провал. Дигиталният наръчник в първия коментар е изграден върху тази архитектура – да те научи как да преминаваш, а не как да бягаш. Цената на този наръчник е по-малка от една седмица лошо кафе, което пиеш, за да се бориш с умората. По-малка е от цената на едно посещение при лекар заради стреса, който се натрупва в тялото ти. По-малка е от цената на една безсънна нощ, която съсипва следващия ти ден. Но тук, пред нещо, което може да промени нощите ти през следващите 12 месеца, ти ще се поколебаеш. Не защото струва по-малко, а защото размирникът те е научил да цениш повече шума на борбата, отколкото тишината на победата. Тази колебливост има име. Това е последният опит на врага да те задържи в познатия хаос и имаш пълна гаранция от 7 дни. Ако го отвориш, прочетеш и не послужи на душата ти, просто изпрати имейл и ще получиш парите си обратно изцяло. Без въпроси, без процес, без осъждане. Аз поемам целия риск, особено когато залогът е покритието на мира ти през следващата нощ. Няма причина да отлагаш. Може би след 3 часа ти ще си в леглото и размирникът ще започне своя филм. Точно както се случи с една майка на 3 деца, която ми писа миналата седмица. Тя каза: «Всяка нощ беше една и съща. В 2:15 сутринта се събуждах с мисълта, че съм забравила нещо важно. Сърцето ми започваше да бие лудо. След като прочетох наръчника, в 2:15 се събудих отново, но този път беше тишина. Просто тишина. И аз знаех, че съм покрита. Заспах отново за 5 минути. Един млад мъж, току-що започнал нова работа, сподели: «Мислех, че е нормално да преживявам всеки разговор от деня, всяка грешка. Бях изтощен. На 3-та вечер, след като приложих един от указите, легнах и... нищо. Умът ми беше тих. За първи път от месеци. Това е повече от сън, това е свобода». Една жена, която се бореше с това от години, ми каза: «Мислех, че съм аз, че съм повредена, че съм неспособна да се доверя на Бог. Наръчникът ми показа, че не се боря със себе си, а с нещо, което има име. И когато му дадох име, то загуби силата си. Всяка нощ, без това разбиране, е още една пукнатина, през която мирът ти изтича. Всеки месец, без да знаеш името на това, което те измъчва, шакав, е територия, отстъпена на врага. Всяка година, без този щит, е още една година, в която изтощението от битката за мир става твоя нормалност. И семейството ти също не забелязва. И децата ти също не забелязват. И изтощението от битката за мир продължава да идва нощем.
И преди да ти предам следващата дума, която все още идва сега, защото тя все още идва и тя тежи, искам да ти припомня нещо, избранико. Както вече ти казах по-рано, освен дигиталната книга, която е в първия фиксиран коментар, има и онзи линк за доброволни дарения, отворен точно под книгата. Ние продължаваме да не получаваме нито стотинка за всяка дума, която ти предавам тук всеки ден. Затова този линк съществува, избранико, за да може утре друг човек да намери точно тази дума, която намери теб днес. Всяка сума, която сърцето ти посочи, всяко такова действие поддържа нашия канал и кара следващото послание да стигне до някой, който има нужда, точно както стигна до теб днес. И още нещо, преди да се върнем към посланието, искам да знаеш следното. От време на време, тук в нашия канал, аз се връщам със специално видео за почит. Видео на благодарност със специална дума, само за да призная избраните, които са дарили най-много, и тези, които са придобили дигиталната книга. Всички, които са подкрепили тази дума заедно с мен, заслужават тази благодарност за този толкова щедър акт. Ти сееш тук. Небето те помни там горе и аз те помня тук долу. Ще се видим там на линка отново, избранико. Сега ще ти предам името, защото инструментът покрива, но името лекува. Това е точното име на това, което се случва с теб в този момент. Една дума дошла от древноеврейски, прекосила 3000 години, за да те намери тази вечер. Не си тръгвай преди да я чуеш. Остани. И сега, с инструмента в твоята ръка, името слиза. Ако ти бях дал това име без покритие, то щеше да те изгори, защото щеше да видиш болестта, но нямаше да имаш лек. Но сега, когато инструментът вече е в ръцете ти, когато вече знаеш, че има щит, името може да бъде разкрито. Защото името е диагноза, а инструментът е рецептата. Името е Ша-Кав. Слушай го внимателно. Произнеси го с мен, ако си сам, прошепни го Ш-А-К-А-В. В популярния превод, в почти всяка Библия, която си отварял, тази дума просто означава да легна. Физически акт. Да се преместиш от изправено в легнало положение. Но това е най-повърхностният слой, този, който размирникът използва, за да те заблуди. Истинското значение на Ша-Кав не е просто да легнеш. То е да оставиш бремето, да престанеш да се бориш, да влезеш в състояние на покой, което не е твое, а е дарено от Бог. Това е позиция на пълно доверие, не просто физическа поза. Размирникът ти позволява да извършиш физическия акт. Той ти позволява тялото ти да легне в леглото, но той прави всичко по силите си, за да попречи на душата ти да извърши истинския Ша-Кав. И така, тялото ти е в леглото, но душата ти е все още изправена на щрек в битка. Тялото ти е в покой, но умът ти е на война. Божието обещание да те успокои, което чу в началото, е поканата най-накрая, наистина, да извършиш Ша-Кав. Да позволиш на душата ти да последва тялото ти в покой. Има един човек в писанието, който е живял в това напрежение по-дълбоко от всеки друг. Неговото име е Давид. Давид, пастирът, който стана цар, беше човек с интензивни емоции, чийто живот бе белязан както от велики победи, така и от дълбока мъка. Неговите псалми не са поезия за успокоение. Те са суров, нефилтриран запис на разговорите му с Бог посред нощ, точно като твоите. Често го виждаме да бяга от врагове, предаден от собственото си семейство, дори от собствения си син. Псалм 4, който е в основата на това, което преживяваш, улавя момент, в който той е заобиколен от подигравки и измама. Хората около него, гласовете на съмнението, поставят под въпрос връзката му с Бог, казвайки: «Кой ще ни покаже добро?» Това е древният език на размирника, който отеква в спалнята ти. Това не беше еднократно събитие за Давид. Това беше натискът на лидерството, тежестта на миналите му грешки, които го преследваха в тихите часове, постоянната заплаха от враговете му. Това бяха мислите, които можеха да крадат съня му всяка нощ, точно както твоите мисли крадат твоя. Той познаваше шума, познаваше битката. Повратният момент в този псалм, повратният момент в живота на Давид, не е когато обстоятелствата му се променят, а когато фокусът му се измества. Той спира да се обръща към присмехулниците и говори директно с Бог. Спомня си миналата вярност на Бог,
победите, които Бог му е дал. Това е неговият съзнателен акт на назоваване на Божието присъствие над шума на врага. Той не чака да се почувства спокоен. Той обявява спокойствието. И тогава идва неговото решение, неговата декларация на Шакав. Той казва: спокойно ще легна, Шакав, и ще спя, защото ти самият, Господи, ми даваш да живея в безопасност. Забележи, той не казва: ще спя, когато проблемите ми изчезнат. Той казва, че ще спи, защото Бог е там. Той заповядва на собствената си душа да почива, основавайки се на Божия характер, а не на отсъствието на проблеми. Този псалм, написан преди 1000 години, се превръща в вечна инструкция за теб тази вечер. Давид оставя ключ за всеки избран, който лежи в леглото с препускащо сърце. Мирът не е отсъствието на шум, а присъствието на Бог, заявено над него. Той не се бори с тъмнината. Той се обръща към светлината. Представи си за момент един град, в който имало ковач, чиято най-важна задача била да се грижи за голямата камбана на градския площад, която известявала края на работния ден. Всеки ден, по залез слънце, той удрял камбаната и богатият й дълбок звън се разнасял над целия град, сигнализирайки, че е време за почивка. Един ден обаче в ковачницата дошъл нов млад чирак. Той бил амбициозен и обсебен от идеята да направи звъна на камбаната перфектен. Всяка вечер, след като камбаната биела и хората се прибирали по домовете си, той тайно се качвал до камбаната. В тишината, която настъпвала, той слушал внимателно и чувал нещо, лека, затихваща вибрация, ехото, което оставало след основния звън. За него това било дефект и така той започнал да удря камбаната с малко чукче, опитвайки се да поправи тази вибрация, да я накара да спре веднага. Старият ковач го наблюдавал няколко дни. Накрая, една вечер, той се качил при него и го попитал: „Момче, какво правиш?“ Чиракът, горд с усърдието си, отговорил: „Опитвам се да спра ехото. То разваля тишината. Искам перфектна тишина веднага след звъна.“ Ковачът се усмихнал леко. „Това не е ехо“, казал той. „Това е отзвукът. Камбаната не е просто шум, който трябва да спре. Тя е звук, който е предназначен да се превърне в мир. Ти не трябва да го спираш. Трябва да го оставиш да затихне сам.“ Чиракът спрял да удря и се вслушал. И за първи път чул как вибрацията не била дефект, а бавен, мелодичен, затихващ тон, който носил спокойствие над площада. Разбрал, че работата му не била да създава тишина чрез сила, а да позволи на мира да се роди от звука. И ето какво общо има тази история с теб тази вечер. Ти се опитваш да спреш ехото на деня с чук. Всяка тревожна мисъл, всеки спомен, всяко притеснение е вибрация, която се опитваш да заглушиш с сила. Но Бог ти казва тази нощ: „Слушай, това не е просто шум. Това е отзвукът, който аз ще превърна в мир, ако просто спреш да се бориш с него и ми позволиш да го направя.“ Виждаш ли, покритието, за което говорихме, не е просто за предпазване от атаки. То е и за създаване на пространство, в което отзвукът на деня може да се превърне в симфония на мира под ръководството на майстора. Инструментът, който държиш, е разрешението да спреш да удряш камбаната. Но да знаеш името Шакав и да разбираш алегорията е само началото. Има 3 специфични самоличности, 3 божествени архетипа, които Бог активира в теб, когато спреш да се бориш и започнеш да се доверяваш. Най-дълбоката истина все още предстои и в нея е вписано твоето име. Нека спра за минута и да кажа всичко, което чу досега, с прости думи. Без поезия, без метафори, само фактите. Ти си в нощна битка, която не е просто плод на въображението ти. Тази битка има име. Името е Смут. Противникът има име. Името е Размирникът. Победата също има име. Името е Шакав, истински покой, дарен от Бог, а не просто лежане в леглото. И ето кой си ти във всичко това. Ти не си жертва. Ти си Давид, заобиколен от гласове, който избира на кого да вярва. Ти си чиракът на ковача, който се учи, че мирът не се създава с сила, а се приема с вяра. Ти не си този, който се бори за мир. Ти си този, който е призован да влезе в него.
Сега това, което следва, е моментът, в който Бог не просто ти казва какво да правиш, а ти показва кой си. Той активира 3 самоличности в теб, 3 божествени архетипа, които са били в латентно състояние под шума на размирника. Слушай внимателно, защото в тези имена е скрита твоята функция. Първият, който се събужда в теб, е пазителят на нощната тишина. Това е онази част от теб, която се чувства отговорна за поддържането на мира в дома. Този, който стои на пост, докато другите спят, но досега размирникът е изкривявал тази твоя същност, карайки те да бъркаш бдителността с безпокойство. Ти си пазел, но си пазел в страх. Когато указът на мира пристигне в дома ти тази вечер, тази самоличност се преобразява. Бдението вече не е тревожно очакване на заплаха, а съзнателно служение на Божието присъствие. Ти вече не пазиш от страх, а пазиш мира, който Бог е установил. Ставаш страж на Неговото обещание, а не затворник на собствените си мисли. Вторият, който Бог извиква по име, е преводачът на шепоти. Това е онази дълбока интуиция в теб, която размирникът е заглушавал с фалшив шум. Досега ти си чувал всеки шепот в тишината, на страха, на съмнението, на тревогата и си ги приемал за свои. Но тази самоличност е дарът да различаваш. Когато тази самоличност се активира, ти се научаваш да разпознаваш честотата на Божия шепот на мир сред хилядите други гласове. Тишината, която е била твой враг, плашеща празнота, се превръща в свещена граница. Тя става мястото, където чуваш ясно, а не мястото, където се губиш. Ти ставаш преводач на небето в собствения си дом. Третият архетип е най-мощният. Той е архитектът на покоя. Досега ти си се надявал мирът да се случи, чакал си го да дойде, молил си се за него. Но тази самоличност не чака. Тя изгражда. Това е онази част от теб, която разбира, че мирът е структура, която се издига съзнателно. Когато архитектът на покоя се събуди, ти спираш да бъдеш пасивен получател и ставаш активен участник в установяването на Божия мир. Ти умишлено изграждаш структура на покой чрез молитва и указ преди сън, вместо да се надяваш, че ще се случи от само себе си. И последицата е, че се събуждаш, знаейки, че домът ти вече е покрит още преди да си изпил първото си кафе. Ти не просто живееш в мир. Ти го изграждаш всяка вечер. Коментирай сега една дума, различна от «почивам в мир», която запечатва покоя върху теб, точно както тези 3 самоличности са запечатани в духа ти. Напиши «покрит». Това не е просто дума. Това е декларация, че приемаш тези 3 функции. Алгоритъмът ти донесе това послание, защото разпозна в теб тези спящи самоличности. Размирникът ще се опита да използва следващата уморителна нощ срещу теб. Абонирай се за канала и активирай звънеца за известия, защото следващото послание е щитът, от който ще се нуждаеш утре сутрин, за да защитиш мира, който ще получиш тази нощ. И сега, за да активираш тези 3 самоличности, Бог ми е дал един изпълним акт, рамка, която да поставиш в действие още тази вечер. Нарича се «Печатът на мира в 3 стъпки». Не е сложно, не изисква часове. Изпълнява се точно преди да затвориш очи за сън. Стъпка 1. Седейки в леглото, постави дясната си ръка върху сърцето си. Не просто я сложи там, а почувствай тежестта й, топлината й. Кажи на глас, с шепот ако трябва, но със собствения си глас. Този ден приключи. Предавам го, предавам го, предавам го. Усети как всяко повторение освобождава по една примка от душата ти. Стъпка 2. Все още с ръка на сърцето, поемете дълбоко дъх, сякаш вдишваш самата тишина. И докато издишваш бавно, кажи: шумът си отива, тишината на Отца идва. Представи си как издишваш целия хаос от деня и вдишваш спокойствието на Неговото присъствие. Стъпка 3. Легни. Отпусни ръцете си до тялото. Не ги стискай, не ги кръстосвай, просто ги остави отворени. И прошепни веднъж, като окончателен печат: аз почивам в мир, аз съм в безопасност, аз съм успокоен. А ето и печатът за потвърждение, физическият знак, че си предал товара. Ще усетиш как раменете ти се отпускат. Може да е леко, почти незабележимо, но ще го усетиш.
Сякаш невидима тежест е била свалена от тях. Това е физическият отговор на тялото ти на духовния акт на предаване. Това е твоето шакав в действие. И този печат на мира, който току-що поставих в ръцете ти, той е само ключът към първата врата. Целият покой, пълното покритие, архитектурата, която архитектът на покоя трябва да изгради, се намира в това, което е в първия фиксиран коментар. Този ритуал е мощен, но той е само началото. Той адресира момента, но не и структурата. Защото пазителят на нощната тишина в теб все още има една уязвимост. Той бърка тишината с празнота. Размирникът знае това. Той ще позволи на ритуала да работи тази вечер, но утре вечер ще се върне и ще атакува самата тишина, като я изпълни с фини съмнения и страхове, карайки те да се чувстваш сам и непокрит. Дигиталният наръчник в първия коментар ти дава ежедневните ритуали, които изпълват тази тишина с присъствие, така че тя никога повече да не бъде празна. Той те учи как да поддържаш мира, а не просто да го постигаш за една нощ. И докато слушаш това, някой като теб вече е отворил линка. Но преди да решиш, трябва да ти покажа какво ще се опита да направи размирникът срещу този печат още тази нощ. В момента, в който започнеш да действаш според това, което току-що получи, и това ще се случи в следващите 72 часа, 3 конкретни неща ще бъдат изстреляни срещу теб. Това не са случайни атаки. Това са пресметнати контрамерки, предназначени да неутрализират мира, който си на път да получиш. Първата тактика. Размирникът ще пусне филм с най-неудобните ти моменти от деня, точно когато затвориш очи. Ще те накара да преживееш отново онзи поглед, онази дума, която не е трябвало да казваш, онзи момент на колебание. Целта не е просто да те накара да се чувстваш зле. Целта е да те накара да се чувстваш засрамен или ядосан, емоции, които са несъвместими с покоя. Оръжието ти срещу това е незабавно и вербално. Отвори очи за секунда, погледни към тъмнината на стаята си и кажи с твърд шепот: платено е, простено е, свърши. И затвори очи отново, без да се връщаш към мисълта. Ти прекъсваш прожекцията преди да е започнала. Втората тактика. Той ще ти внуши внезапна, спешна задача или притеснение за утрешния ден, което трябва да се реши сега. Ще усетиш прилив на адреналин, сякаш си забравил нещо критично. Размирникът създава фалшиво чувство за неотложност, за да те измъкне от позицията на покой и да те върне в режим на решаване на проблеми. Оръжието ти тук е декларация на авторитет. Кажи на глас, достатъчно силно, за да го чуеш сам. Утрешният ден има свой собствен господар. Тази нощ принадлежи на моя покой. След това поеми един дълбок, бавен дъх и го издишай, сякаш физически издухваш тази фалшива спешност от стаята. Третата тактика е най-фината. Размирникът ще използва тишината, за да усили физически усещания. Внезапно сърцебиене, лека, странна болка в рамото, пищене в ушите. Неща, които през деня не би забелязал, но сега, в тишината, те се превръщат в предвестници на болест и страх. Той превръща тялото ти в оръжие срещу теб. Оръжието ти е акт на освещаване. Постави ръка върху мястото, което те притеснява, или просто върху сърцето си и кажи: тялото ми е храм на Светия Дух. Бог ме успокоява. Почивам си в Неговите ръце. Ти връщаш собствеността на тялото си на този, който го е създал. Тази трета тактика е причината толкова много избрани да се чувстват сами в битката си, дори когато Бог е обещал присъствието си. Ето защо оръжията, които ти дадох, са само началото. Пълният арсенал е в дигиталния наръчник. Защото има повече от 3 тактики, има 7 основни, които размирникът използва срещу избраните в тишината, и за всяка от тях има специфично контраоръжие. Аз не мога да ти ги разкрия всички тук, не защото не искам, а защото всяко оръжие изисква контекст, който е изграден стъпка по стъпка в дигиталния наръчник, 7 духовни тайни в вечерната молитва за победа над безпокойството. Те са подредени в последователност, която първо запечатва ума, после сърцето и накрая духа. Ще имаш нужда от тях още тази вечер, когато размирникът се опита да разсее ентусиазма от това послание с шепот на съмнение. Ще имаш нужда от тях утре сутрин с първото кафе,
когато той се опита да направи спомена за тази яснота, да избледнее. И със сигурност ще имаш нужда от тях в тишината, точно преди да заспиш утре вечер, когато той отново ще окаже натиск, знаейки, че все още не си напълно покрит. Линкът продължава да е в първия фиксиран коментар. Не те пришпорвам, предупреждавам те. Но преди дори да си помислиш да кликнеш, трябва да ти покажа какво ти самият ще направиш срещу себе си в тишината, точно преди да заспиш тази вечер. Защото най-лошото препятствие не е размирникът. Това е онзи вътрешен глас, който се преструва на разум, докато краде мира ти. Най-голямата пречка, която ще се изправи пред теб, не идва отвън. Тя идва отвътре. Това е един фин, почти разумен глас, който ти шепне, че ако приемеш този мир твърде лесно, ако спреш да се тревожиш, ти ще изглеждаш неблагодарен или безотговорен. Размирникът те е обучил да вярваш, че тревогата е форма на грижа, че безпокойството е знак, че ти пука. Това е страхът да не изглеждаш неблагодарен. Ти си мислиш, как мога да спя спокойно, когато имам толкова много проблеми за решаване? Какво ще си помисли Бог, че не ми пука ли? Това е най-голямата лъжа. Бог не те е призовал да носиш товара. Той те е призовал да му го предадеш. Покоят ти не е обида за него. Той е акт на поклонение. Той е твоята декларация, че вярваш, че той е по-голям от проблемите ти. Затова, когато този глас на фалшива отговорност се надигне, ти трябва да му отговориш. Кажи му: моята почивка не е бягство. Тя е акт на доверие. Моят мир не е безотговорност. Той е моето оръжие. Ти трябва да препрограмираш разбирането си, че истинската сила не е в това да се бориш цяла нощ, а в това да се предадеш на този, който се бие за теб, докато спиш. И има едно последно нещо. Това, което ме притеснява най-много от всичко, което ще направя с теб, преди това послание да приключи. Сега, където и да си, каквото и да правиш, спри за момент. Ако можеш, затвори очи. Ако не, просто отклони поглед. Постави дясната си ръка върху сърцето си. Нека това не бъде празен жест. Почувствай как пулсира под дланта ти. Това е ритъмът на живота, който Бог ти е дал. Ритъм, който размирникът се е опитвал да превърне в барабанен бой на страха. Поеми дълбоко дъх, не плитко, не бързо. Вдишай бавно, сякаш изпълваш дробовете си с тишината, за която копнееш. Задръж за секунда и сега издишай, освобождавайки не просто въздух, а тежестта, напрежението, шума. Правим това заедно сега, не като упражнение за релаксация, а като пророчески акт. Ти подготвяш храма си да получи печат. Властта, дадена ми от небето, за да ти предам това послание, аз те освобождавам от срама, който изпитваш заради собствените си мисли. Освобождавам те от вината, че не можеш да изключиш ума си. Ти не се бориш със себе си. Ти се бориш с враг, който се преструва на теб. Това не е твой провал, това е доказателство, че си бойно поле, което си струва да бъде спечелено. От този момент нататък този срам няма власт над теб. Аз те освобождавам от гласовете на сравнението, които ти шепнат, че другите се справят по-добре, спят по-дълбоко, вярват по-силно. Твоята нощна битка не е знак за по-малка вяра. Тя е знак за по-голямо призвание. Покоят на другите не е мерило за твоя. Бог има уникален шакъв за теб, изкован за твоите битки, калибриран за твоето сърце. Сравнението е оръжие на размирника, което сега се счупва. Аз те освобождавам от всички гласове на дисквалификация, минали грешки, настоящи слабости, бъдещи страхове. Всеки глас, който казва: ти не си достатъчно добър, ти не се молиш правилно, ти си твърде повреден, сега замлъква. Божият призив над живота ти е по-силен от всеки обвинителен шепот. Ти си избран не защото си перфектен, а защото си Негов. И най-вече, с властта, дадена ми за този момент, аз те освобождавам от онзи най-фин и коварен страх. Страхът да не изглеждаш неблагодарен, ако си в мир. Освобождавам те от лъжата, че твоята тревога е акт на поклонение. Покоят ти е най-висшата форма на доверие. Предай товара сега. Бог не се нуждае от твоята тревога, за да докажеш, че ти пука. Той копнее за твоето доверие. И сега, в това освободено пространство, ние призоваваме:
В името, което е над всяко име, аз призовавам в теб пазителя на нощната тишина. Нека стражът, който стои на пост в страх, сега застане на пост в вяра. Нека бдителността ти вече не бъде източник на безпокойство, а канал на Божия мир. Ти не пазиш от врага, ти пазиш присъствието на царя. Сега аз призовавам преводача на шепоти. Нека ушите на духа ти се отворят. Нека способността ти да различаваш Божия тих, нежен глас от оглушителния шум на врага бъде изострена. Тишината вече не е празнота, която трябва да се запълни, а свещено пространство, където се чува ясно. Ти си преводач на небето в собствения си дом. И накрая, аз призовавам най-мощния от трите. Аз призовавам архитекта на покоя. Нека ръцете ти, които са държали товара на тревогата, сега започнат да изграждат структури на мир. Ти вече не чакаш покоят да дойде. Ти го изграждаш с всеки указ, с всяка молитва, с всеки акт на доверие. Ти си състроител с Бога в изграждането на крепост на мира около теб и твоето семейство. Сега, с ръка все още на сърцето, повтори тези думи след мен, с шепот, но с цялата власт на тези три събудени самоличности. Аз съм пазителят, аз съм преводачът, аз съм архитектът. Моята нощ принадлежи на Бога. Тишината, която идва сега, е различна. Отзвукът на камбаната вече не е шум, който трябва да бъде заглушен. Той е мелодията на мира, която започва да се разгръща. Ти спря да удряш с чука. Ти започна да слушаш, но не казвай амин още. Не сме приключили. Има едно последно покритие, един последен печат, който трябва да бъде поставен. Това е гласът на самия Отец, който говори директно над теб. Остани с мен, най-важната част тепърва предстои. И сега аз простирам това покритие над дома ти, поставям печат на мир над масата, на която се храниш. Нека всяка храна, споделена там, бъде подправена с благодат, а не с мълчаливо напрежение. Нека разговорите, които се водят около нея, бъдат изграждащи, а не разрушителни. Шумът на света спира на прага на трапезарията ти. Аз простирам това покритие над леглото на децата ти, над съпругата ти. Нека сънят им бъде дълбок и необезпокояван от духовния смут, който е воювал срещу теб. Нека домът ти бъде крепост на спокойствието, а не просто сграда. Всеки ъгъл, всяка стая, всяка сянка сега е осветена от присъствието, което си призовал. Размирникът е изгонен от семейното ти светилище и аз простирам това покритие над твоята работа, над твоите проекти, над възможностите, които са пред теб. Нека изтощението от безсънните нощи спре да краде от твоята креативност и продуктивност през деня. Нека всяко решение, което вземаш, идва от място на покой, а не на паника. Бог не просто възстановява нощите ти, Той възстановява плодовете на дните ти. Слушай сега, това не е моят глас. Това е гласът на самия Отец, който говори над теб в този момент. Аз те видях. Аз те видях, когато се обърна за 10-ти път във възглавницата в 3 сутринта, молейки се за тишина, която не идваше. Мислеше си, че си сам в тази битка, но аз броях всяко твое обръщане. Аз чух неизречената молитва на умореното ти сърце. Аз те видях, когато стоеше пред огледалото сутринта, опитвайки се да прикриеш следите от още една безсънна нощ. Видях тежестта в очите ти, усилието в усмивката ти. И записах всяка сълза, която не си позволил да падне. Ти не ме заблуди. Аз видях война зад уморената маска. Аз те видях, когато проверяваше телефона си в тишината. Не защото очакваше съобщение, а защото празнотата беше станала твърде шумна. Ти търсеше разсейване от битката, но аз исках да ти дам оръжие за нея. Този момент не беше знак за твоята слабост, а моят призив към теб. Аз те видях, когато стана да пиеш вода, без да си жаден, само за да прекъснеш цикъла от мисли. Аз видях стъпките ти в тъмния коридор. Всяка стъпка беше вик за помощ, който стигна до трона ми. Аз бях там, в тишината на кухнята, чакайки да ми предадеш товара, и аз те виждам сега. Не като този, който се бори, а като този, който е на път да влезе в моя покой. Битката за тази нощ вече е спечелена. Твоята задача не е да се биеш. Твоята задача е да се довериш. Влез в мира, който съм подготвил за теб.
Той не е награда за твоите усилия, той е дар на моята благодат. Ти си обвързан, ти си упълномощен, ти си изпратен. Не казвай амин все още. Поседни в това за момент. Усети тежестта на това, което току-що се случи. Дишай, тежестта е истинска. Тежестта е твоят знак сега. Сега можеш да кажеш амин. Аз те видях, когато се обърна за 10-ти път във възглавницата в 3 сутринта. Не отваряй очи все още. Дръж ръцете си на гърдите. Указът е пресен. И точно сега размирникът ще опита първата си атака. Това, което беше запечатано тук сега, ще бъде тествано в тишината, точно преди да заспиш тази вечер, когато главата ти докосне възглавницата. Размирникът не приема без бой това, което току-що беше постановено над теб, и този, който е упълномощен без покритие, върви по открито поле. Помазанието беше потвърдено в небето. Сега то трябва да оцелее в тишината, точно преди да заспиш тази вечер. Наръчникът «Седемте духовни тайни във вечерната молитва за победа над безпокойството» е в първия фиксиран коментар точно тук отдолу. Не като заместител на молитвата, която току-що направи, а като ритуално покритие, за да защитиш тишината, която току-що запечата. Защото тишината без покритие се изпълва отново при следващото събуждане. И размирникът разчита точно на часа, в който си най-уморен, за да се върне. Това е повече от сън, това е възстановяване на властта. Мирът не е чувство, то е оръжие. С гаранция от 7 дни. Рискът е наш, ръката е твоя. Не чакай още една уморителна нощ, за да отвориш линка. Кликни сега, докато указът все още е жив в гърдите ти. Не утре, не след банята, не след като говориш с някого. Защото този, който оставя за по-късно, оставя за никога. И размирникът вече знае това. Тази глас, който шепне сега, ще го направя утре, твърде уморен съм, не е за мен, ще опитам първо сам, може би не работи. Този глас не е твой. Той звучи като твоя. Използва твоя речник, познава твоите извинения. Но това е гласът на този, който загуби днес в небесния съд и се опитва да си върне територията преди тишината, точно преди да заспиш тази вечер. Всеки миг, който този глас печели, е миг, в който указът губи топлина. Кликни, преди размирникът да заговори по-силно от указа, който току-що беше запечатан над главата ти. И сега последната дума. В следващото видео от тази мрежа ще ти предам молитвата, която запечатва мира, който си получил през нощта и го превръща в щит за деня, който идва. Но това е за утре, не го пропускай. И още в това видео, избранико, преди да запечатам този час с теб, аз се връщам за последен път с тази молба. Ти ме придружи до тук, премина през всяка дума, всеки указ, всеки знак. И ако в някой момент от това послание си почувствал, че небето те е докоснало, ти знаеш, че това видео не е било случайно. Линкът за доброволни дарения остава отворен в първия фиксиран коментар, точно под дигиталната книга. Не като такса, не като размяна, а като връщане от избрания към олтара, откъдето е излязла думата. Всяка сума, която сърцето ти посочи, и небето вижда всеки жест. Небето вижда. И небето умножава над дума ти, над дните ти, над това, което дори не знаеш, че предстои да дойде. Това беше последната ми молба. Ще се видим там, избранико. Сега, за да запечаташ всичко, което се случи тук, произнеси с мен, с глас не само в ума си. Това е твоето официално подписване на небесния документ, който беше написан за теб тази вечер. Кажи го сега. Аз подписвам с името си. Кажи го отново. Аз казвам да със сила. И запечатай. Амин с цялото намерение. Има някой, когото познаваш, който води същата битка в тишина. Някой, който се усмихва през деня, но се бори през нощта. Копирай линка на това видео и му го изпрати сега. Не утре. Сега. Защото този човек се нуждае от същия указ, който ти получи тук днес. Пълният наръчник за нощен мир е в първия фиксиран коментар. Това не е твоя услуга, това е служение. И небето вижда. Обявено, запечатано, изпълнено.